Представете се, моля. Здравейте, аз съм Теодора и съм майката на Владимир. Аз съм Влади. Влади, на колко години си? На 9. От колко години си наш ученик? 2. Добре. Защо решихте да запишете детето си на уроци по английски? Ами, по принцип, идеята беше, че може, когато той стана първи клас, повечето деца, неговите съученици всъщност, бяха започнали да ходят на английски език и аз почнах да се интересувам какви варианти има като школа, защото смятам, че груповата школа към момента, нали, до 5-6 клас е окей. И започнах да се интересувам повече в града, нали, какво се предлага като варианти, от гледна точка на цена, от гледна точка на качество, от гледна точка на програма. И така съвсем случайно попаднах в интернет на English House. И свързах се с вас, записвах детето. От 2 години той е тук, ходи на обучение по английски език, адски доволен е, много му харесва. И така, и той да каже също. Вали, какво ти харесва в уроците? Игрите. Коя е любимата игра? Стопка. Добре, някоя друга? Крием някакви неща. Както днес ли? Да. Добре. Говориш ли на английски извън уроците? Например, в разни игри, в училище, с приятели? Къде говориш на английски? В училище. Добре. И притесняваш ли се да говориш на английски с други хора? Бихте ли ни препоръчали на други родители? Абсолютно, с 2 ръце, 10 от 10 бихме ви препоръчали, защото детето се чувства комфортно в групата, в която е. Много сме доволни от госпожица Йоана, така че наистина препоръчваме с 2 ръце.